Ясена. Не е сражение като нашите. В Македония турците се видиха напреди. Они в атака, ние ги тепаме, а сега... Голем град, голема бъркотия. Джорлев, голема бъркотия. Айде, кай турците се пролеят малко кръвта, джанам. Толкова с време да изтравим и ние живи и накрая да се похарчим, а? Арда кибинева работа? Не! Там се превзеха казармите Таксим, Ташкашла, Сараскерата и Елдъскиошк. Той е дворецът на султанът Абдулхамид и го свалиме от тройнот Абдулхамид. Имам файда йок. Към каза пари за вази. И сега на тебе нема шо. Обяснение ти даваме. Пет пари не давам аз за чернопеят. Не давам чок и кай. Его я. Дайте нещо да яйме. Тръбвал толкова, ти не ме потърсите? Защо да го говори? Ти що щеш в казармата, бре? Влезнах. Не ти питах. Вътре си изгубих. Кога изяземе, вие си беете тръгнали. Ти трябваше да ме потърсиш, ама ти... Пет пари не даваш, ако ти стане с мене. Ти мене... За лут ли ме взимаш, бре? Чекай, Ристо. Било шо било. Не ли са живи и здрави? Танасе, има една работа за вас. Требува да се разстрелят едни офицери на султана и някакви софти. Казах ти го! И ти го повтарям! Ние няма да се месим! Сами да си свършат работа турците. Христо, ние не сме дошли да си ги топиме нозите в Босфора. После ки има големо значение кой шо е свършил. Абе, колко е чужда вера и са против народът, и аз не му мисля много. Со, мъжове ли ги тепаме или... Не. Ке ги изтепате с окаяфет. Ти, Джорлев, ке бидеш началник екзекуция. Thank you.
чин. Абе, до кога ще ги жалиме тия кучиня? Лесно ми беше да ги тепат нашите другари. Сега кога го видяхте, Зорот? Аман, аман. Сберете се с вашето. Аллах. Не се много. Много здраве от нас, е.